продължавам. Що? Докато не минем 8 минути. А, върно. Какво странно, убиваш 8 минути, аз вече съм на четвърто ниво от 5 нива общо. Ма аз вече съм на петото, докато Денката занимава с тебе. Ой, хоп, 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 хоп. Бас доджерите, брата. Хоп. Гумина двата. Хоп. Така ти опидаваш, омбо. Ей, деба! Не! Чакай, скакам са при тебе, чакай ма! Уилка! Бати изродите! Мерси! Имаме базука, Денис! Ох, ние не сме на тука! Тука през джамалата ми влезат! Хюстън! Хюстън! Абе, забит ме! През джама трябва ми влезат тъмчета! Хюстън, не сме на тука! Еса, ви е бах майката! Умре! Трябва да убият тъмчета, аз съм тук отгоре. Уа, за мен ми за оръжията, фак! Аре, нова игра! Не. Трябва да те убим, а след това може. Що ти, аз искам да стрелам? Аааа! Аз искам да стрелам. Бате. Тук трябва да влезете през прозорца, не трябва ли? Бах ти изродал, де ги па тази базука от тема. Чай си са, ако ме убиеш, печелиш ли? Мисля, че да. Защото аз вече убивам, не би убий се убият. А, значи добре. Сега ще видиш нещо. Ма няма да ти харесва. Предполагам. Да знаеш. Аре бе, ще правиш ли нещо? Да, ще ги сам с спалното оръжие. И той оръжие с спалното. Ще прави едно нещо брутално. Каща много скопна, ако знаеш. Моля! Найс! Дайте да направим още една вратка, момчета. Кой ще стреля сега? Е, би трябвало вие да стрелят. Аз си пламен, май пак съм тука. Не, аз съм горе. А, усети съм аз. Аз съм много слаб с снайпера. Що бягам толкова бавно, бе? Не, то знам, бате. Чакай, не ми дава да скачам, нищо не ми дава да правя. Къде, бе? Reload. Бах, то много било много изи, бе. Къде си? Не, сто ще го упомина. Ара бе, ти не мога ни оцениш бата, ара бе. Не, верно, аз стрелям него. Ааа, ще падна! Ех, колко беше близко! Говорил ми с Америка той. Мале, само кошубите влядат ме! Как там ще застане, бе? Ка и... Фак!
farmah. Co naprej? A mobil bo vedneš, be! Tu begi, begi! Are, mate, Amerika, mate! Jala tu, kad ću, be! Kde jde? Kde jsi? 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 Ubij se! Nice! Kako, ma ti samo vodnoš, ma... Igra te je strašno. Ne, ne. Eha, na koliko veće, ve? Eha. Maj, sad sam s Deni sme dolu, ili gore, dva mačva. Pak sam vas gore. E, mi ništa igrame. Eee, to da tako se upuje. Noj, jak sam, noj kif. O, fani, tu sad še nadalevate. To je se tako. Mali. Čaj, če se bugnah master. Samko, še mi gledam sled mene. Fuck, fuck, fuck. Teba. I ko sad vas pak počnem od prvi level, lebom ekstra. Eh, majko, kak ti mjaka ti ja. Nima banera za tebe. Let's go! O, ti daže ne si bio na prvu to. Ah, reload. Bah, ti ga nekako patrun imaš, brat. Ah, to je maj na posledno to. Той върнал ця за самолет тоса. Малица кутия! Майко то върнал за самолета. Ще убия, брато. Да, да. Ей, стоп, не стежам, не ги пъкаш толкова. Много скопна ли това, брат? Ама за още ни идва! Абе, Денис, подкрепам то! Ау! Ау! Ща ти бах, майкото? Не! Аре, ба, не мога оцеля, бе, мате! Верно ли? Ти биеше с помпа човек с семи-ауто снайпер. Не, с тебе ли то убива? Не! Са не искам да съм долу. Аз искам да съм, бе! И аз пак... Е, пачо, кога дойде, брат, той е на рандом това. Абе, знам, е по моя късмет. Мрел. Да, бе, сега той менше... Сега той менше ме такова. Ето, спри да затваря на пите. Той те преба, брат.
Nije sva čast dobro dođer risom. Zavis. Može ske. Arava deba. O je. Mali, pao ću. Ili? Ua! Nešto maj njama checkpointu da ti kaže. Ima, ti go zimaš, aš ga vidim. Možda sam uletljiva? Ne. Učiti. Au. Ba si dođe na vrat. Čakajmo tamo. E, deva, na kraja. Bounce check. A pa čukaj. Are, ti karaš, ja strijelim. A pa čukaj ne. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, znaš ko što ti predlože. Da. Odpotio, odpotio, čukaj. A sam okaram, sam ulep. I samo čakaj. Ti ne li vidi ako napraj? E, deva! Arava, mi ne mora sve za teba. No, jasno. Deni se bjak prigotio 4 RPG-ta i pomp. Da bi napravila BAK! Čakajte sa, to kojto je na red treba da natisne start. Paču. Znači tozi. Plamen. A jas pak sam gore, ve. Plamen ne bio nikoga gore, kakav je toliko smet. A sam da sam gore, kakav je ta smeta? Točno, če samo ti skačeš, a nije dukak se redume sa zdenkata po dva pati. Ao. Joj. Денис, ти нали видя какво стана? Бог на главата, баци тършвяка си. Аз не чуя, що не мога вляза, той... Стига стреля партия. Ой. Ой. А ние момчета по метрото, знаете ли, че тази мапка е за един... Това мапа е за единички, принцип. Не, това мап може и 2v2, ние така сме го правили с моите приятели. Пак е чот ли беше? Ага. Двойк ще бъде яхти. Ние сме го правили и беше много забавно. Ау! Как го изпържи главата? Ох. Ой. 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 И... Как выйти? Что, самолет или его? Почти. Ау. Ау. А? Чай, ако си пред мен, я миш чак. А, ти си много запомнил. Е! Чакай, аз ви убих! Мен си му убил веднъж и него веднъж. А, него го убих два пъти, вате. Той ще се спълна пак, ве. Давай, той што се... Убих та два пъти, бе, што се спълна пак, бе? Мен си му бил веднъж, така че не ме е, бе. Аз стим със самолет. Чакай, моля, за тебе съм. Добре, ще чакам. Бах ти му едното, брат. Минус 152, минус 52, аз по 152. Ари, дай вече. Ей, аре покажи си пак да е! Не, мерси. Чай, чай, чай! Майк. Аре го пи как съм, какво ще кажеш? Аре го пи как съм.
Obak se so, obak se pa šora. Ara, ubijma me! Da go pikaxne me. A ne brat, to je nema pikaxne. Obak se so, obak. Ne mogu me ubio s pompata, brat. Ne,